Някога правили ли сте бул? Аз да си фанем АФК цяла ера, а той ми да пада. Ще ти играе ягли смъртоносен българин от другата страна. Какво? То вярваме така. Аркадата, защото има... Аркадата звучи готино, нека. Аз мисля, че се казва Аркдата. Ато за късотария, бе. Ама не смисъл, Аркадата. Вие се не по-добър от този... Може да е по-добър, ама аз харесвам повече арка. Защото има арка. Има дата. Има дата. Какво си мислиш, бе? Как се изсмя? Мило, бягай. Плаша да взема асист, човек, смята колко са жалък. Тия са хила, бе. Искаш и пила, май! Но си дай къде да плаш! Той го кара, видя ли го, де флашна? Кажеш, той дойде от Багдад, убийки си. Някакъв... Стали сте, ца! Не ви чувам! Механики, гледате ли механики? Не. Ще се нашегълна, бе. На, Мило, къде? Юе! Много стигни, бе! Гледай друг! Пета! Абе аз скачам да има! Защото като скачаш да няма, просто няма! Аз да знае! Как си ти, бе? Защо, бе? На, няма да видиш сега. И да бях оставил кила пак, щеш да ми го вземеш. Не вярвам. Не. Ай, вземай колата ни, Дейри, да. Стане на рапичи.